Ох, ами, много страшно. 4 часа без почти почивка. Много, много страшно. Вчера се отворя малко каска. Се отворих 1 милиметър само, викам за една обиколка да влезне само малко повече въздух. Влезна ли мушица? Влезна мусица, човек. Знам. Казвам се Наско и карам за отбора Your Casual Team на всички ендюранс състезания в България. Аз казвам Михаил Кирилов и се състезавам с отборът Eco Sierra Your Casual Team и карам картинг от 4 години. Отидахме с приятели на картинг пистата в София. Направихме няколко обиколки, доста ми хареса. Имаше така доста приятно чувство на бензин във въздуха и се смеси доста добре с адреналина, който всички изпитвахме. Много ни хареса целият експириенс и след това решихме, че ще отдадем малко повече внимание на картинга. Закупихме си собствен картинг, с който ходим да тренираме. Сформирахме малко по-голям отбор, с който състезаваме. Накрая решихме, че е време да се запишем на състезание. Казаха ни, че е добра идея първо да се запишем на Картинг Академия. Everybody, it's a good remark. Please, on the restart, always leave as small as possible space between the kart in front. First change is driver and go-kart, and then every change is a go-kart. Как да се държиш на писта, как да се държиш, когато има по-бързи хора около тебе, как да ги пропускаш, как да правиш правилни изпреварвания, кои са най-добрите места за изпреварване. Това са все неща, които научих оттам. Това е опасен моторспорт, в който ако не си запознат точно какво се случва на пистата, може да е опасно за теб и за околните. Осем часа каране. Не съм сигурна, че съм готова да се впусна в такова нещо. Нали, разменят се драйверите, шофьорите на картинга, обаче ми се струва доста изморително. В контекста на 8-часовото състезание, един отбор може да направи 17 смени. Когато между всяка смяна излезе пилот, това нещо се нарича стинт.
Един стинт може да има максимална дължина 40 минути и в нашето състезание един пилот може да направи 2 стинта последователно, т.е. да влезе в бокса и да вземе друг картинг и да излезе. Минималните килограми са 85 кг на състезанието, което означава, че ако ти преди да влезеш в картинга си 75 кг, трябва да вземеш и да сложиш 10 кг в кошницата на картинга, за да може твоето тегло да бъде изравнено на 85 кг. Както физическа, така и психическа, така и да карате, за да бъдете по-бързи. Общо ето всяко нещо подобрява процеса, но според мен най-важното е да си изберете да бъдете в отбор с хора, които ви харесва да бъдете около тях, защото все пак това е един много дълъг процес. Едно състезание е 8 часа, т.е. вие трябва 8 часа да се разбирате с някого и вие ако не се разбирате с този някой, този експириенс няма да бъде хубав за вас. Говорим за едно ендюранс състезание, което в крайна сметка състезателя е отбор. Много друза това картинг. Аз не знам нашите състезатели на състезанията как карат 4 часа, 8 часа. Волана е много твърд и трябва да се вкарва сила, за да го завъртиш, или поне за мен влагам доста сила да го завърта. По-острите завои са доста страховити. Някакъв момент им се отпускаш и си завиваш с дрифта, ама първоначално си на спирачката доста. Картинга е спорт, в който човека седи обикновено в една седалка за продължителен период от време. Поне в ендюранс състезанията, обикновено стинта е между 10 и 70 минути. И човек би си помислил, че това е всичко, което се случва, но караме с каски и с ръкавици, защото въпреки това има някакво натоварване върху тялото. На мен ми се случи на един от завоите да ме побутнат малко, ударих се в седалката и оттам ребрата ми леко пострадаха. Ето там! Някой се е забил гумите. Когато ви свети жълто на пистата, значи има авария. Спасяват авариралия, който се е забил в гумите. Първите 10 минути и последните 10 са когато хората са най-агресивни и си търсят място по пистата. Тогава правилата са по-скоро препоръчителни.
това да се запишете на картинг училище и да се научите как да правите по-бързи обиколки, как да се държите на писта и след това, евентуално това да прерасне в едно по-дълготрайно хоби е по-добрият вариант, отколкото да карате бързо на улицата. Със сигурност препоръчвам на хора, които търсят адреналин, да дойдат на пистата и да тестват колко бързи могат да бъдат за една обиколка, вместо да карат бързо там, където някои хора пресичат. Ще кажа, че много ми харесва карането на картинг като спорт, да го гледам. Да покарам 10-15 минути, бих се качила отново. Даже бих го направила, може би, някаква традиция, всяко лято поне по един път да се качвам на картинг. Апришиейтвам хората, които се занимават с този спорт. Имаме продуктово позициониране на Red Bull.